Здравейте! Щастлива съм, че България е кандидат за световното първенство по бокс 2014 година и съм сигурна, че ще успеем. България ще създаде условия, които до сега не е имало. Това уникално мероприятие ще бъде елитен форум, от който всички ще се учат. За Българската федерация по бокс ще бъде огромна чест да стане домакин на събитие от такъв мащаб, което е за първи път в историята на българския бокс. Добре дошли! Hello, welcome to Bulgaria. We are ready for you.